Винаги съм вярвала, че усмивката е най-красивият аксесуар, който можем да носим. Преди да започна да използвам VBO, честно казано, не обръщах толкова внимание на четките за зъби. Мислих си, че всички са почти еднакви. С VBO усетих разлика още в първото миене. Усещане за истинска чистота, гладки зъби, свежест в устата, без това неприятно дращане на венците, което имах с другите четки. Черният кварц придава на влакната микрогръпавина, която помага да се отстранява плаката много по-добре, без нужда от силно търкане, което може да нарани емайла. Дъщеря ми също започна да използва детската версия на четката. Нейните зъбки са млечни и много нежни. Влакната на четката обаче са толкова меки, че не нараняват венците й, зъбките й, като същевременно ги почистват перфектно. Днес не бих заменила тази четка за зъби за нищо друго. За мен чистотата и здравата усмивка не е просто естетика, тя е въпрос на осъзната грижа към себе си и да знам, че давам същата грижа на детето си, това е безценно.